И коста приятели от YouTube, сега ще играем Minecraft. Нов сервер на Survival. Чакай да видим. Да, хора, Survival. И там хора има кол. Май така е. Добре, и там виждаме някаква се крава. О, мага, това не е било крава. И сега се вземаме дърво, се вземат да се направим материали, крафтинг тейбъл и такива неща. Е така го правим, хора, защото хора, мисля са дали тук точно да направя малко това. Дали тук да се направя къщата. Хора, ще започваме къщата. Право започваме да правим. Сега, хора, ще вземем още дърво, защото ни трябва за кирка. Не сме вземали повече дърво. Аз хора правя клипове по това време. И аз не знам колко е само. Ще разберем. Режимирам просто. Добре, сега тук, както бяхме започнали къщата. О, супер, крава. Ява тук крава и трябва да ям. Я тук крава нди. Само да се бягам. Айде, убивка. Бах ти мързеливата крава. Ко ми даде тая крава? 2 пържолки. Това прасе ще ни даде повече. Така се надявам. Айде бе, давай ми. Ето вижте, хора, дадем повече от това, давам другото. Вълна, супер. Ба, ти мръсната и долна на неята. И хора, сега знаете къде ще можем. Ще отидем по-скоро до айрана ни. Омага. Там някакви спаят такива гадни. Добре, сега спряме така. Трябва ни копа кирка. И се вземе малко камък.
Хора, сега ще направим и такава кирка. Мисля, че ще е повече от 3, 4, 5. Има вероятност, да знаете. И сега да преминем към айрона. Първо тук ще проверим. За сега хора само кол. Откриваме. What the fuck? Тук има айрон. После се приберем по някакъв начин. Малко ще светиме. Ще късам човек. Аре бе, мръсната печка ми я дайте най-накрая. Има нещо обаче. Трябва да вземе хора крафтик тейбъла. Ние пък си направим маса, излагам. Мисля, че ще има някаква лава и диаманти. Сега... What? Не. Трябваше да си направим един крафтик тейбъл, хора. Какви сте глупости? Да не говориш. И хора, сега ще си спечеме айрона. Крайни ето така айрона ще искаме. Обаче ще го оставим тук и се разгледаме друга пещера. Не! Не, нищо, хора. Ти клипа, ако ги споделяш, направо си без ако казвам ти. Това е диамант. Не. Хора, това не е диамант. Не видите. Айрон! Айрон. Не са тук. Аз доставих, защото... Тук... Злато! Хора, злато! Дай ми го злато. Давай ми го, бе. Яла, хора. Намерихме злато и... Лапис, лазали. Не бе, това е нещо червено като лава, обаче не е лава. Да си го взема това айрон. Защото после като се върнем до нашата къща. Давай ми го. Не! Лапис, ето лапис. Лапис лазари. Той служи, хора, ако не знаете, той служи за... Той служи за енчанване на оръжието.
О, не, пак! О, супер! Добре. Имаме 5 купчета, спокойно. Така сега можем да се поправим път към тука. Да отидем. Не! Отивай бързо! Ще вземате рахове. Много да го пращам. Няма го пращаш, много ясно. Ще ги справите? Чуй малко ти казах. Що така? Хора, това беше клипа. Ако ви харесва клипа, абонирайте го. На мене не ме харесва лично. Хайде. Тихо са. И ако ви харесва клипа, абонирайте го. Пишете в коментарите за някаква идея да направя ми. И чао!